Ако бях мъж, щях ли да крещя? Щях ли да чупя тишината с юмрук? Да спасявам света или да го горя със сила, която не пита за друг? Ако бях мъж или жена, къде е границата в нашите сърца? Енергия бушуваща без тъмнина. Не мъж, не жена, душа на света. Душа на света. Ако бях жена, щях ли да мълча? Щях ли да държа бурята в себе си? Да обичам с огън, да плача с река, или да търся в мъжете моите мечти? Ако бях мъж или жена, къде е границата в нашите сърца? Енергия бушуваща без тъмнина. Не мъж, не жена, душа на света. Душа на света. В нас е всичко в кръг, мъжко-женско, танцува една душа. Ако бях мъж или жена, къде е границата в нашите сърца? Енергия бушуваща без